Jessica и целевата ни група. Окей, нашата цел е да развиваме средната младежка общност, културата на предприемачество и лидерство и да спомагаме на младежите в тяхното кариерно и личностно развитие. Нашата мисия е да се възпитим и изградим като платформа и свързващо звено между студентите, университета и бизнеса, като спомагаме и създаваме предпоставки за тяхната ефективна връзка помежду им. Целевата ни група и хората, за които го правим всъщност, са младежите 18-25 години, именно студентската общност и също така бизнес организациите, които имат общо с нашата дейност, с нашите дейности. За дейностите ще разкаже Алекс. А дейностите са именно предприемачество, личностно развитие и кариерно развитие. Като за това нещо са нашите ресурси, нашия великолепен екип, който стои зад цялото това нещо. Ми сме 15 талантливи млади предприемачи и лидери. Супер сили. Супер сили. И най-големите ми успехи са 3 сезона на Юнистар, която е предприемаческа акселераторска програма. Инкубатор, който развива над 50 екипа до момента кандидати, които от тях само 10 са успешно фокусирани и реализират твоите бизнес идеи в света. И плюс това имаме един сезон на Designer Thinking Workshop, който е ESK с партньори от цял свят, като професор Майкъл Ли от Корея. И това за нас е кратко. Благодаря! Чао!